Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Здравейте! Казвам се Георги Тронков и съм кмет на община Вълчево. Предния мандат имах половин мандат, случи с злополука с кмета. След местни избори бях избран за кмет и продължаваме политиката, която бяхме си начертали като общинска администрация за следващия мандат. Община Вълчево се нуждае много от подобряване на инфраструктурата за самия град и самата община. Ние ще направим първа копка за един инфраструктурен проект, който е мечтан, мога да кажа, от населението на град Вълчедол. Това е откриване на първа копка на културен дом град Вълчедол. Това е един чакан проект от може би от 30 години, където наистина никога нищо не е правено. Важно е за културната дейност на самата община по мярка 7.2. Предстои да направим саниране покрива на културния дом и трябва да се подобри енергийната ефективност, подмяна на дограма. Здравейте, казвам се Диана Великова, директор съм на дирекция инвестиционна политика и хуманитарни дейности в Общинския съвет Вълчедол, а работи в синхрон, подкрепя инициативите на кмета на общината и на неговия екип. Аз съм част от неговия екип. Имам удоволствието да работя с млад екип, колеги, които са отдадени да работят за своите съграждани. Друг инфраструктурен проект, който предстои да изпълним, това е така наречения ски влек, който е мечта на много вълчедолци. И като отбележим развитието на туризма чрез единствената ски писта, която се намира на територията на град Вълчедол, защото тя е тук в града. Тази ски писта е един притегателен център. Ние сме кандидати пред Министерството на земеделието, където имаме разрешение, одобрение, за да почнем процедури за изграждане на тия съоръжения. Открихме чисто нов фитнес център, където успяхме и направихме за младите хора, където имат възможност да хора да тренират за своята физическа подготовка. Имаме един проект, който е подаден за пред Министерството на спорта. Спортна зала, която е важна също за спорт и деятели в цялата община. Имаме басейн, който го изградихме преди 2 години на спортен комплекс Петко Сираков. Там за бъдеще умисляме да закупим от Министерство на земеделието 15 декара терен, който искаме да осъществим с един проект, който да бъде леглова база за посетителите на тия обекти, където да има да са нощува. Ние, които работиме в екипа на господин Тронков, му благодарим за това, което прави за малките, чрез детските площадки и детските градини, за учениците. Той изпълни на 100% своята мандатна програма, където предварително пое ангажимента да направи реконструкция на учебните заведения и това го изпълни и продължава да го изпълнява с печелени проекти. Тези обекти, които задържат младите хора,
които карат учениците да се чувстват желани. Темата за образование е важна. Имам изключен договор за СУ Васил Левски, което се намира в центъра на града. Имам избран изпълнител. В момента има няколко процедури, които трябва да бъдат изпълнени. И може би до 1-2 месеца ще започнем изпълнението на семерето на самото училище. В момента също върви избор на изпълнител. Това е средищното училище в село Червенци, което сме кандидатствали през МИГ Възход, където община Вълчи дол е бенефициент по изпълнение на семерето на самото училище. Изпълнихме един проект, който е в училището в село Стефан Караджа. Това е тъй наречената гимназия по земеделие. Там е приключен проекта, а миналата година приключихме един проект, който беше по Красива България в училището в село Михалиш. Това е средищно училище. Имахме съфинансиране от общината за цялата отоплителна система на самото училище и предстои ни да кандидатстваме за саниране на училището в село Михалиш. Проект Къща музейка и очакваме да бъде изключен. Там сме подготвили 7 модула, където в тия модули ще бъдат представени много неща, които са важни за развитието на общината. И занаяти ще бъдат представени в самия проект, в тия модули. Имаме и хора, които са участвали на международни събития, където са оценени с висок приз за представяне на носиите за нашия район. Разширило се искаме да представим и продукцията, която произвежда община Вълчи дол. Имаме една биолска фирма
овце ферми, където там ще бъдат представени тяхните продукти, като какво произвежда и терични масла, пчелен мед и други неща. Общината е в район, където е изключително чест. Това е потенциала, който използва господин Тронков, за да направи възможното да опази природата и в същото време да запази и да привлече, както да запази младите хора тук да останат и да се реализират, така и да привлече нови. Имаме един проект, който е проекта Оазис, където кандидатствахме пред Националното сдружение на общините. Това е един смесен проект, където участие ще взимат Ловно-рибарското сдружение и имаме общностния център, който ще бъде също участник в самия проект. Проектът ни е одобрен, предстои изпълнение на следващите указания, които трябва да поднесем като информация пред управляващия орган. Ще започнем и изключване на договор за рехабилитация на 6 улици на самия град, където сме участвали с проекта пред Министерството на финансите и бяха ни одобрени около 700 000 за изпълнение на тия улици. Също имаме един проект, който сме кандидатствали пред Министерството на регионалното развитие до изграждане на битова канализация и подмяна на водопроводите, които са на тия улици. Имаме решение на Общински съвет да учредим един индустриален парк. За да се изгради един такъв индустриален парк, необходимо е да има пътища, комуникации, трябва да има газ. Важно е за самия град. Точно преди една година ние успяхме, газифицирахме централната част и западната част. Остава ни да газифицираме горната част на града. Един друг проект, който приключихме, това беше рекултивацията на депото. Това беше също един от важните проекти. Успяхме да приключим в края на 2020 година. Приоритет за всяка една община са инфраструктурните проекти. Те са гордост както на местно ниво, така и на централно ниво, но не са много ръководителите като нашия кмет, които са толкова отдадени на социалната политика. На територията на тази община се изпълняват социални проекти за населението са жизнено важни. Но по отношение на един кмет, това е много голямо предизвикателство. Трудно е, защото изпълнението на проектите изисква първо те да се реализират, разходите да бъдат направени за хората, които са в неравностойно положение, след което обаче се налага да се изчаква голям период от време, за да бъдат възстановени средствата по оперативните програми. Община Вълчево работи по много социални проекти. Успяхме да се наложим като една от водещи общини. Имаме спечелени два проекта, които са по две оперативни програми. За топлия обяд в момента услужваме 350 човека, които са в двете оперативни програми, където сме осигурили безплатен топъл обяд. Защото при нас основното население това е застаряващо. Необходимо е хората да бъдат подкрепени с такива проекти, защото е глътка въздух за населението, което е застаряващо. Ще имаме и 60 човека, които са на редовен патронаж. Таксите са минимални. Предходната година подменихме оборудването, закупихме фурни, закупихме друго оборудване, което е необходимо за тая дейност. Проекти, които бяхме изпълнили по достъпна среда, успяхме да ги спечелим, да ги реализираме.
лични асистенти, където също сме кандидатствали. Хората са в неравностойно положение и трябва да бъдат обгрижвани. Успяхме, регистрирахме аптека Здраве, която е важна за общината, за да може населението да има право на избор. Има и друга аптека, където хората могат сами да преценят къде е по-добре да си закупуват своите лекарства. Предстои да се реализира един голям проект, който е на територията на цялата област, изграждане на център за спешна помощ. Казвам се Станислав Друмев, свещеник от 2010 година. Обгрижвам този прекрасен храм, който е на 110 години. Искам да ви споделя, че особено грижи се полагат от страна на митрополията и също и от страна на общината. Винаги, когато съм отишъл с някакъв призив за помощ към общината, винаги са помагали, проявявали се разбиране. Миналото лято поискахме помощ от общината, за да се отремонтира пода, който е оригинален на повече от един век. Общината веднага откликна, приведоха се съответните средства и се намериха майстори, които да направят този основен ремонт на пода. След това, по предложение на общинския кмет Георги Тронков, тук се направи едно газифициране на храма. Кметът обеща да оплати присъединяването на гъста към храма и също така Бог помогна да намерим дарител, който да заплати организирането и монтажа на това парно, за да може да се отоплява през студения период на годината. Храмът вече е целогодишно отворен, благодарение на тези спомоществователи, за което горещо благодарим църковното настоятелство и миряните. Службите се извършват вече регулярно, както се полага, без притеснение, че някой може да насти на естествено. Заради тази пандемия, която в момента ни притиска, взема се съответните мерки, дистанция се спазва между миряните, с маски посещават хората храма и всичко става по необходимия ред. Когато отидох да купя това кандило, направи впечатление, че е пъстричко отпред кръчето, тъмничко, със синичко, белечко и си казвам, бе, защо толкова пъстро, бих искал да бъде едноцветно. И когато го взех и го сложих на място, видях, че има симетрия и хармония, съзвучие на цветовете между иконата и това кандило. Значи Бог се е намесил, за да може това да се получи толкова красиво и приятно. Това е един голям приз за нашата община, но това е приз за екипа на община Вълчедол, което през тия години сме работили и предстои да изпълним много неща, които са важни за цялата община. Всеки един от тези проекти, за които господин Тронков говори, са част от цялото. Това е част от неговата концепция, част от неговата мандатна програма и всеки един от тях надгражда предходния. Да усещат и България като тяхната държава и общината. Община Вълчедол, като община, която прави всичко възможно, неговото ръководство. Да задържи младите хора, да задържи хората и да им покаже, че живота не е само в големите градове. Вълчедол се намира само на 50 км от Златни пясъци. Възможността 12 месеца в годината да предложиш на всички хора, които желаят атракции, чист въздух, природа, спокойствие, удобство. Това е постижение за една малка община. От сърце им пожелавам да бъдат здрави и все така всеотдани. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.